Абе стига Бошка, тук да към джа, искам ударат. Веднага ти фашист. Веднага! Искам да заспиваш, което казвам. Абе стига Бошка! Стига бе! Абе стига! Окей. Абе стига Бошка! Престани! Абе стига бе! Стига бе Бошка! Абе стига бе! Ти на кого говориш така? Няма повече тук да правите, знаеш. Направо ще дойдеш да развия вратата, ей. Кой ще развие? Аз ще ме към джа. Окей, дай, чекай! Ти няма днеска да се отървеш. Днеска по цяло ще стоя. Да знаеш. Направо ето тук ще разбиете вратата, да знаеш. Ще реба майката и на всичките. Аз казвам. Чакай, сега ще дойда. Чакай, сега ще дойда. Аз казвам, до тази врата никой няма да измами. Хора, видяхте ли кой беше някъде? А? Кой си ти, бе? На мен ми каза кой. Няма да пускаш врата. Махай се от тук. Махай се, четвай. Махай се от тук. Махай се. Диви се от тук, да няма. Диви се. Махай се от тук. Диви се от тук. Махай Диви се. се от тук, да нямаш тук работа. Махай се от тук и четвай. Махай се. Окей. Аз ще ви ба майката, днеска направо вече ми писна. Махайте се от тук. Махайте се. Дигайте се от тук. Дигай се от тук, махай се. Махай се. Махай се. Махай се от тук, да таряма. Аз ще ба майката. Така, всички групата да станете. Ставайте. Искам пак да проверите той да не дойде вече, направо ще го измажа от бой, да знаете. Ще го измачкам. Ще го измачкам направо, не знам какво ще го направя аз. Само още един път да я бъсне тази врата, не знам какво ще го направя. Ще го измажа от бой. Аз му казвам. Направо ще го измажа от бой. Мен до тук ми дойде. Направо ще го измачкам.